То става няци, вие сте с представ канала на Брата Скорпиони! Какво става? Значи този уикенд ще се бият Илия Топоря срещу Александър Вукуровски. Това е един много стабилен матч и аз в момента ще направя един хубав анализ на него. Също така ще дам прогнози за това какво може да се случи в битката, заедно с останалите интересни битки на картата. Така, първият матч, който смятам да обсъдя, ще бъде Иан Гари срещу Джеф Нил. Иан Гари ще се бие на последната карта на Колби Кармингтън срещу Леон Едвардс. Тя не е последната карта, ама тогава ще да се бият. Като цяло Иан Гари по-аутна, защото всички много му се подиграха на цялата ситуация с жена му. В крайна сметка, сега Иан Гари се завръща, той се беше направил, че беше болен от пневмония, нещо такова. Това 100% беше лъжа, в крайна сметка. Хората много решиха да му се подкрепят на Иан Гари за факта, че живее с бившия на жена му, той е взел името на бившия на жена му, живее с него, той е романтиченист, 100% е джазка всеки път той не е вкъщи и го е сложил на веган диета. Горе-долу. Някакви такива работи, мисля, че като цяло горе доста ясно с нещата. Няма да навлизам много подробности на личния живот на този маняк. В крайна сметка, пича ще се бие този път с Джеф Нил. Джеф Hands of fucking Steel Нил. Пича е много здрав, много стабилен боксер като цяло и според мен той определено ще има повече нокаут пауър, отколкото Иан Гари. Иан Гари е младия, талантлив проспект, който в момента ще си кара пътя към титлата в UFC-то. Той в момента няма нито една загуба. Обаче в крайна сметка UFC-то го гледат като проспект и така го третират. Дават му доста матчове, които са доста в негова полза. Бяха му дали Нил Магни. Нил Магни успя да го пръсне и след това те ще се бият срещу Висенте Люке. Те бяха от една същата зала. По-хубаво, че няма да се бият. Хубаво да има малко траш толк. Като върнем лентата назад, те и с Джеф Нил щяха да се бият, обаче нещо се беше объркало, не помня точно какво. Помня, че Иан Гари се беше направил тениска с мъгшота на Джеф Нил. Като си лахне за тениски, може да си поръчате някои от най-яките супер яки тениски от scorpioware.com с най-якото лого на света. Може да ударите също така един лайк и да коментирате отдолу и да се абонирате. Аз смятам, че Иан Гари ще успее да се измъкне с победата. Според мен той ще трябва да държи Джеф Нил надалече от него и да го удря на края на дългия си рич, където Джеф Нил да не може да го удря. Джеф Нил е определено, ще има доста повече нокаут сила, обаче аз разчитам на младия талант да успее да бие Джеф Нил. Смятам, че Джеф Нил ще трябва да го притиска, да го локдауне, обаче мисля, че ще има доста проблеми с дългите ръце и крайници на Иан Гари и според мен това доста ще го затрудни. Мисля, че Иан Гари ще вземе първия рунд, много малко ще вземе втория рунд и третия рунд, ако няма финиш, евентуално може би Джеф Нил ще го вземе. Така виждам нещата горе-долу да станат. Също така, според мен, ако стигнат до decision, определено съдиите ще отсъдят в полза за Иан Гари, защото той е младия проспект, той като цяло е човека, който UFC се опитват да билдъпнат. Защото отгоре е непобеден и този рекорд UFC ще се опитат да го западат. Според мен Иан Гари бие. След това бият са Мораб Девелашвили с Хенри Сехудо. Хенри Сехудо беше двоен шампион, подобно на Конор Макгрегор. Обаче в най-ниските дивизии на UFC, заради това той нямаше много внимание върху себе си. В крайна сметка той, когато беше на върха на играта си, реши да се пенсионира и да се оттегли от играта, за да може евентуално да има повече внимание, когато се завръща. Той се завърна срещу Алджимейн Стърлинг, падна на много близък decision. В момента той ще трябва да се бие срещу неговия съотборник Мораб. Хенри Сехудо мисля, че на 38 години. Мораб е... Той пич не може да загуби. Той стреля тейкдаун след тейкдаун след тейкдаун и всичките ги фелва и въпреки това успя да бие Джозе Алдо така. Пенсионира го буквално. Също стана с Питър Ян. Тогава той нямаше една легитимен загуба. Всичките бяха някакви близки decision. Робери срещу Омали,
робери, нали? Цяло доста близък файт срещу Алджимейн Стърлинг, Мораб в момента по с него. Мораб ще би определено Хенри Сихудо, виждам, че ще стреля супер много тейкдауни и като цяло на самото темпо мисля, че Хенри Сихудо в началото определено ще може да му държим темпото, но в края мисля, че малко по малко Мораб ще вземе да надделява и освен ако Хенри Сихудо не успее да хване Мораб с някое стабилно коляно, докато той стреля тейкдауни и да го нокаутира, смятам, че определено Мораб взима тази битка. Продължаваме напред. Пауло Коста срещу Робърт Уитакър. Ако Пауло Коста въобще се появи да се бие, смятам, че той ще загуби. За жалост, защото той не е много активен въобще. Пул-аут след пул-аут след пул-аут, като цяло пича не се е бил сигурно от 2 години. Цяло бие са веднъж на година максимум. Ако им сравним техниката на Робърт Уитакър и на Пауло Коста, Робърт Уитакър определено има много повече стабилна техника. Значи пича е много по-динамичен от него, тайминга му е много по-хубав, докато Пауло Коста е просто броулър. Той обича да мята супер много волюм, т.е. да мята на супер много удари, дълги комбинации, като да притисне на клетката и да се опита да те откаже просто с огромна сила. Робърт Уитакър, той е много прецизен, избира си ударите, има много хубаво комбо, ляв, десен и след това те удари с крака. Според мен това ще успее да го вкара на Пауло Коста. В крайна сметка ние знаем, че Робърт Уитакър няма нито една загуба в средната дивизия, освен от Ейзел Адесания и последно падна от Дрикос Дуплеси. Той успява да бие всичките маняци, където Адесания ги е бил по-добре от Адесания. Мисля, че още не му е дошъл края. Според мен Дрикос Дуплеси успя да бие Уитакър, просто защото той беше определено по-надъхания, също така Робърт Уитакър може би малко го подцени. Само ме е страх Шон Стрикланд да не е експознал и да не е показвам на останалия ростър играта на Уитакър. Значи той казва на всичките, Уитакър има просто един блиц. Той просто експлодира, обаче според мен това нещо се случва блица на Уитакър. Той просто експлодира и сякаш прави някакви самоубийствени мисии, обаче според мен това е само когато нещата малко почват да губят контрол за него. Той просто експлодира и се опитва да те удари по някакъв начин. Обаче отново това е когато нещата не се развият добре за него. Също така Уитакър има доста questionable chin. Значи на него четето му на моменти доста го предава и това е единственото нещо, което евентуално ме притеснява за моя избор. Обаче, според мен скил разликата в уменията на двамата ще бъде твърде голяма и според мен, освен ако възможно е Коста да го хване и да TKO-не. Обаче, ако това не се случи, Робърт Уитакър виждам с Decision или може би с втори, трети рунд TKO да успее да бие Пауло Коста. Продължаваме напред, Main Event. Значи, Илия Топория е млад, непобеден талант, който ще опита да вземе титлата от Александър Волкановски. Александър Волкановски няма загуба в UFC в неговата категория. Последно беше паднал от много брутален и много притеснителен нокаут срещу Ислам Макачев. Това е единственото нещо, което евентуално би разубедило хората, които биха заложили на Александър Волкановски. Той има опита, определено ще има много хубава стратегия, ще е много добре подготвен. Има скила и уменията в абсолютно всяка една точка на играта, дали ще е борба, дали ще е страйкинг, дали ще е граплинг. Двамата имат една много голяма дупка в тяхната игра и тя е хедкикове. Двамата са били хващани с ритник в главата и са били зашеметявани в предишните им битки. На Илия Топория това нещо му се беше случило срещу Джаред Хърбърт, обаче този маняк след това спеше на земята, след като Илия Топория успя да му направи едни от много стабилните му комбота. Той е много опасен с неговия много красив страйкинг. Значи, когато той е в близка дистанция и си прави комбинациите, просто е много красиво как си ги вкарва. Значи един в корема и с всичка сила просто успя да го вкара на чинето с цялата ротация на тялото. Няма да е хубаво за Александър Волкановски да седи в близка дистанция с Илия Топория и да си размени удари. Това нещо, ако се случи, много вероятно той да го хванат на чинето, да бъде зашеметен и след това Илия Топория да успее да
свърши, обаче как вижда нещата, че ще се случи. Александър Волконовски определено още от началото ще се опита да наложи много високо темпо на самата битка. Защото определено той ще има по-голямо предимство в последните рундове на играта. Това мисля, че ще бъде първата 5-рундова битка на Илия Топория, или поне това ще бъде в UFC. Така че определено Александър Волконовски просто с опита си бих заложил на него. Филма е, че Илия Топория си бие всичките опоненти доста доминантно. Може да направим една малка бърза ММА математика. Последният опонент в Featherweight дивизията на Александър Волконовски. Той беше Яир Родригес. Той, за да се печели матча за титлата, за интернет титлата, се би срещу Джош Емет. Двамата се биха срещу него. Яир Родригес успя да бие Джош Емет в втория рунд на техния матч. Мисля, че успя да го събитне с триъгълник. Аустралийкна го много стабилно и след това го събмитна. Илия Топория се би срещу Джош Емет също. И за жалост той не се представи толкова добре. В смисъл много хубаво го аустрайкна, класна го и го би за всичките 5 рунда, обаче според мен Яир определено доста по-добре успя да бие Джош Емет. Яир падна във втория рунд с TKO от Александър Волконовски, което означава, че Илия Топория може да падне по-рано, но това е ММА математика. Не работи абсолютно винаги така, както се очаква. Аз лично съм фен на Илия Топория, просто защото е много красиво да го гледаш как мята боксовите комбинации. Обаче, според мен, ако трябва да залагам пари на някой, определено ще да заложа на Александър Волконовски, просто заради неговия опит. И той като цяло не е показал слабост, освен ритниците. Илия Топория до сега в UFC, освен лоу-кикове, не е метнал друг ритник. Може би ще се опита да ритне Александър Волконовски, обаче и двамата са доста ниски. Значи не мисля, че това ще бъде нещо, което ще му върви на играта. На всичкото отгоре Ислам Макачев, като нокаутира Волконовски, той като цяло беше доста по-голям. Беше доста по-висок. С целият този Reach Advantage, цяло той успя да му помогне да види ритника и изпраска го няколко пъти в ребрата, той се свали ръката и след това го изпраска и в главата. Това според мен няма да се случи с Илия Топория, ще бъде много яко ако стане, обаче слабо. Според мен също така предимство ще бъде на Илия Топория, че той в момента е един от малкото файтери, който реално мисля, че ще бъде на ръста на Александър Волконовски или даже малко по-ниск. Александър Волконовски има много дълги ръце за ниското си тяло и така успява да се справи с... Той като цяло е свикнал да се бие винаги с по-високи опоненти от него. Мисля, че това нещо ще бъде доста голям плюс за Илия Топория, защото като са в близка дистанция, нали, както казах вече, ще може да си прави хубавите боксови комбинации. На всичкото отгоре той е започнал като грапла. Той има изключително хубав граплинг, видяхме го срещу Брайс Мичел, където Брайс Мичел е много изключително добър и стабилен борец. Той успя да го аутграпване, аутстрайкне го и го събитна. Значи той срещу всичките си опоненти е показал нива, че е много по-добър над тях. Това точно му прави битката много интригуваща. Аз смятам, че Александър Волконовски или с decision, или в късните рундове ще успее да приключи битката. Това е всичко от мен. Отново купете си супер яките продукти от scorpiowarrior.com. Харесайте, може да сложите един коментар отдолу, защото като цяло ние ще ги четем всичките. Четем всичките коментари, вярвате или не. И ако имате някакви въпроси, можете да ги сложите отдолу, отговаряме на всичко, каквото се сложи. Ако има въпрос, в следващото видео ще отговорим. Ако коментирате нещо, с което аз не съм съгласен, например, в видео ще ви отговоря и не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен, много ви благодаря, че станете до края.